26 декември, вторник. И аз отново домакинствам, правя вкусни неща. Някои от тях вече съм ги правила в канала си, обаче мисля, че ще бъдат направени сега по малко по-различен начин. Бегло ще ви ги покажа, за да видите как съм се усъвършенствала правенето на литеница. В момента пека пипер тук, той до някъде е започнал да се запича. Там в тегана го пека по малко по-различен начин, защото той се опърли и придобива миризмата на опушено. Там изпеках и пътладжана. Ще ви покажа по какъв начин пека там. Ако се чудите за какво е тази дървена дъска сложена, просто се отчупи пружинката на вратичката на фурничката и ако отива додолу, то в много скоро време би се развалила съвсем. Затова аз се подпирам така, но сега забелязах, че ако я подпирам на стола, ще бъде по-хитро. Виждате ли как се появяват откритията в ненадеен час от някакви съвсем неочаквани ситуации. Трябва да обърна пипера тук, трябва също и там да го обърна. Хайде първо да отидем заедно до котлона. Открих този начин, като правих предната литеница. Те хем се задушават, защото отгоре им слагам капак. В същото време се пекат по традиционен начин. Тъй като виждате, че се получава тази опърлена кожа, която предава и вкуса на лютеницата малко по-автентично, все едно, че човек ги е пекал на лозито си, на теникия, както се казва. И така, този тиган отдавна съм го прижалила, той е с керамично покритие и издържа да мога да пека на него, без да има някакви течности вътре. Много хубаво мирише, обаче се вмирисва цялата къща. Отворила съм навсякъде прозорците. Така че ще има сега смесен вкус. Вкус от печени като на огън и на ламарина и вкус от тези, които са печени във фурничката. Тези като чили обаче не се изпичат абсолютно еднакво от всички страни, защото да ви кажа, това не са и камби. Това е някакъв вид пипер, който се продава в чужбина. Не знам дали го продават и в България този вид пипер, защото той е между пипер и камба, но не са камби. Камбата е по-тумбеста, друга форма има, друг вкус има даже. Това, което помня от едно време. А тези са по-водни, често по-водни. Тези, които купих сега, мисля, че не са от най-водните, но някой път се случва толкова водни, че просто не можеш да ги изпечеш. Докато камбата печена си е много хубаво нещо. Тя няма толкова вода в себе си, поне по мои спомени, може да ме коригирате, ако съм забравила, но мисля, че така беше. Много вкусно се получава лютеницата и много бързо си я изяждаме. Предния път, аз не знам дали я показах в някакъв влог, обаче я направих едро смляна с ръчно смилане. Просто си я скълцах на дъска, като рязах всички продукти и пътладжана и пипера и сложих една бутилка доматен сок и после бавничко я варих, докато се сгъсти хубаво, с повечко мазнина, сложих и тимион, сложих и чесън и въобще стана много вкусна. Ели много харесва неща, в които влиза в рецептите пипери, заради това гледам да и правя сега, когато имам възможност и не съм толкова заета в момента, защото има всякакви периоди в моят работен процес и да съм много заета и малко по-свободна. Сега около празниците се отварят свободни дни. Нека да видим сега и пипера, който е във фурничката. Тук печенето е вече на друг принцип. Задушават се в по-голямо пространство и вижте, той става като все едно, че печеш пълен пипер и така му се припича кожата, става повече задушен, няма аромата на препечената и опърлена по-точно кожа на пипера. Но пък така става по-бързо, защото иначе не мога да го чакам всичкия да го пека по един или по друг начин. Дори и за фурничката ми идваше повече количеството пипер. Този път взех почти 3 кг пипер, защото като отидах в магазина видях, че имаше доста, само виждате, че не са съвсем от червените, но са по-скоро оранжевеещи пипери, но въпреки всичко те стават. И тук даже съм сложила един самотен да се пече така в тази тавичка, той най-скоро ще стане. Дори си мисля дали другите малко да не ги пренеса тук, ще видим каква ще бъде технологията. И така преминавам към номер 2 за днеска.
До някаква степен вече са готови продуктите за лютеницата, изпечено е всичко. В момента изтиват и се задушават в една тенжера, за да мога да ги обеля, изкълцам. И сега започвам да подготвям корите, които трябва да ги разточа, да ги замеся и разточа, за да направя тиквеник. Отдавна се кая на това да го правя. Все нещо ме препятстваше, но днес е удобния ден и започвам с тестото. С тестото за корите, за баница, за тиквеник, за всичко може да става. Общо взето, пропорцията е така. Колкото се сложи брашно, два пъти по-малко се слага вода. Брашното, което ще употребя, ще бъде подходящо за правене на нудли. Тоест, то е много разтегливо, има в себе си повече глутен и може да станат от него много хубави кори за баница. Правила съм от подобно брашно и винаги са ставали добри. Не често, разбира се, но когато съм правила. Другото, което трябва да се направи, е да се пресее брашното. Но аз първо ще си го примеря, защото на мен ще ми трябват 600 грама брашно и 300 грама вода съответно. Както ви казах, два пъти по-малко ще бъде водата. Първо ще примеря тук брашното, защото не съм убедена, че когато го меря в тези мои мерилки чашки, винаги е точно. Искам да видя дали 600 грама брашно ще отговарят на две чашки мерителни, както аз обикновенно правя. И ще го пресея. Пресяването е нужно, за да влезе въздух. Тя всяка домакиня знае, но все пак казвам за тези, които до сега не са се занимавали толкова много с тестени изделия. По-младите девойки, които биха се хванали да правят кури за баница, примерно, или нещо друго. С брашно и тесто. Май сложих повече брашно, отколкото трябва в моята цедка. Ще се получи. Става като току-що навалял пресен сняг. Ето и тук бучиците, които трябва да се разбият. Значи беше 440 грама. И сега още някъде 160 грама трябва да сложа брашно, за да стане 600. Този път ще сложа от другото. Искам да ги смеся. 160 грама от това. Толкова. 160. И отново да пресеем и тези 160 грама. След това другите продукти, които трябват, са много елементарни и много простички. Сол, малко оцет, малко олио и вода, разбира се, топличка вода. След като съм сложила 600 грама брашно, ще трябва да сложа двойно по-малко вода. Кафяна лъжичка сол ще сложа даже по-маничко. Така половинка за всичките кори. Толкова ще сложа само. Една супена лъжица оцет. Тази мярка е като голяма супена лъжица. Но е добре първо солта да разбъркам, да отиде равномерно в брашното. Ако имате време и два пъти да го пресеете, още по-хубаво. Но аз сега малко не съм добре с времето. Искам много неща да направя, че и при Ели и Лия да отида, там е и Краси. Искам да занеса лютеница и лютеницата да направя. Ще видим кое по-напред ще успея. Правя така като кладенче по средата. Нали? Това е обикновена процедура. Като кладенче по средата правя, в което ще сложа една супена лъжица олио и една супена лъжица оцет. Доколкото знам, те просто помагат за еластичността на тестото. От баба ми, тя много точеше баници. Не знам на време дали е имало готови кори или не, просто да ви кажа не знам, защото като са малки децата, те не знаят и винаги съм си мислила, че баницата трябва да се точи вкъщи. Баба ми много хубаво точеше кори. Ставаше много вкусна баница, която тя правеше най-различни кавърма, баница. И сега трябва да направя 300 мл вода, топличка, така че малко ще сложа от горещата. 300 е една точно голяма чайна чаша, защото тази, която имам тук мярка, е 250 мл. И аз ще си направя една голяма чаша вода. Ще налея вътре в кладенчето водичка. И бъркам. Добре, ще бъде да преместя камерата по-близо до мен. Сега мисля, че се вижда по-хубаво.
Ще я добавям на части водата, защото ако стане много мокро тестото, не е добре за курите. Въпреки, че може тогава да се добави брашно, но пък да не стане много огромно тесто, какво да ги правят тези кури толкова много? Мисля, че ще се поеме водата. И сега, въпреки, че ще изглежда, че това брашно ще бъде в повече, отколкото трябва, трябва упорито да се продължава с него, да се увлажнява и да се събира в една топка тесто. Скоро ще трябва да започна с ръце вече да го правя това нещо. И след това трябва да оставим това тесто да си почине някъде около 20-30 минути. Тогава то става много еластично, много мекичко и удобно за работа и се започва вече точенето на курите. Аз нямам точната точилка за точене на кури, но с тази, която имам, тя е една дебела, която сте виждали може би някой път в моите видеа. С нея точа всичко. Купила съм си я от България. Тук продават също дебели точилки. Спомням си, когато все още ресторанта Зелен беше в Ителон и бяхме ходили там дори с нашите приятелки, художничките от България, от Варна. И той винаги, собственика на ресторанта, идваше и сядаше при нас да си говориме. Разправяше за това как баща му точил кури за баница. Тъй като тази точилка, която разбира се може да си купи от тука, не е подходящата за да се точат кури за баница, той си купил дръжка за много дълга метла. Съответно те са я изгладили, тя защото е точно като точилка за баница. Изгладили се е много хубаво и са намерили най-правата, защото аз между другото ходих да гледам какви точно дръжки за метли продават в тези магазини и ми се видяха много криви. Така, мисля, че трябва малко още брашно да сложа, защото малко ми изглежда меко тестото, то трябва да стане твърдо и след това вече то умеква, когато преседи. Ами, приятели, аз ще продължа с месенето. Виждате каква беше процедурата. Най-важното е да не се прекалява с водата и тестото да не стане много меко, защото от такова меко тесто няма да станат хубави, еластични и здрави кури за баница. Такова тесто се прави, когато се правят нудли, корейските, които се наричат куксу, калгуксу, когато се правят почти същото, не съвсем нали 100%, но почти е такова, когато се правят обвивките на мандо. Така че кухните имат много общо помежду си, като си помислите. Много от продуктите, които се използват за да се правят такива тестени неща, наподобяват след това това, което правят от тях в една или друга страна. И в Италия макаронните изделия и равиолите, и в Русия те правят галушки или как се наричаха пак, такива пелмени мисля, че бяха, които вътре са с някакъв пълнеж предимно от месо. Още мъничко ще му ръсна брашно. Последно. За да може да се получи такова едно здраво тесто. И го оставяме. Аз покривам тази купа с пластмасовия и капак. Иначе би трябвало да се сложи в нейлонова турбичка. Но всъщност може би е добре и в нейлонова турбичка и под капак. Възможно много да се задуши то самото, за да може да се отпусне максимално. Виждате, че малко трябва да се помеси повече. Колкото повече, по-добре да се размеси глутена, като фитнесия малко. Ами до тук ще бъде моето тесто. Ето, вижте го. Сега ще го сложа в една нейлонова турбичка. Реших, че ще е по-добре. И в купата, захлюпено с капак. Да може максимално да се отпусне тестото. Ето така. И аз ще се срещна с него. В момента е 2:25. В 3 часа ще започна да точа курите. Това е тестото, а сега ще се занимая с тиквата.
Обелих и двете тиквички. Слава Богу, на тези тиквички кората им е мека и аз ги белих с тази белачка за зеленчуци. Вижте, много лесно се взема просто. Малко е неудобна формата, но могат да се обелят добре. Остава само около върха и около опашката долу на тиквата. Но това вече с ножа по някакъв начин ще го обеля. Сега трябва да ги разрежа, което също не е лесна задача, и да ги настържа. Трябва да изчистя отвътре семките. Да видим какво би станало, ако пробвам да отрежа едната. Това е опасна дейност и трудна същевременно. Не са толкова твърди като другите тикви, защото и самите те не са много дебели. Тяхната месеста част не е чак толкова голяма, която трябва да се разрязва, но въпреки всичко рязането не е лесно нещо. Както видяхте, помъчих се малко, но успях. Ето, това вътре, всъщност, вижте, месото не е толкова много, заради това две тиквички ще са добре. Да има повече плънка, то това е вкусното, да има повече плънка в тиквеника. Трябва да се махнат семките и то не остава особено много, когато те се махнат. Преборих се с тиквата, това е вече изчистената тиква. Сега остава да я настържа и докато тя се задушава, ще започна да скълцвам пипера, който също го изчистих. Всичко трябва да бъде така направено, че да могат да се застъпват дейностите и да ми пестят време. Докато тиквата се задушава, аз ще скълцам пипера. Явно ще оставя по-дълго време да преседи тестото, още по-добре за него. За да мога да спестя времето, докато се вари лютеницата, тъй като това ще стане по-бързо, разбира се, докато се вари лютеницата, аз ще точа корите за тиквеника. Всичко е навързано и си е в сметката. Ще стържа тиквата на едрото ренде, на това ренде. Да видим колко ще излезе. За сместа, знаете, ще ми трябва захар. Аз ще ви кажа след това колко ще сложа захар. Ще сложа също олио и канела съответно и орехи. Орехи, имаме много хубави орехи, купихме. Ще сложа повечко орехи, разбира се, ние сме любители на орехите. Ето сега, това е другата дейност. Настъргах 1 кг тиква. Останаха ми от тези две тикви още така 4 парчета, които може би ще бъдат за друг тиквеник или пък за друг десерт. Ще видим. С половин чайна чаша олио ще задуша тази тиква, като прибавя към нея и необходимата захар, но всичките тези продукти, по колко са точно, ще ви кажа, когато вече отидеме на печката и започна да задушавам тиквата. Слагам половин чайна чаша олио. Слагам и тиквата вътре. Той е добре да бъде в дълбок тиган, само че моят тиган като че ли няма да е толкова дълбок, за да може да поеме цялата тая тиква, цял килограм тиква. И заради това ще бъде в тенджера. При процеса на задушаване отначало ще бъде само така с мазнината, а после ще добавя и захарта. Захарта е една чайна чаша захар, 250 грама. Моята тиква, която ползвам, е суха. Заради това аз мисля да сложа и малко вода при задушаването, защото си мисля, че така може да загори. Ако е само мазнина и тиква. Големите тикви са с много вода, има някой доста водни тикви, но тази, когато я кусах, първо не беше сладка и беше доста суха. И едната, и другата, когато ги стъргах. Аз впоследствие преместих тиквата в тигана, защото ми се видя, че в тенджерата малко ще загори и тя тук се дозадуши. Дори повече, отколкото задушаване, защото мен така ми харесва повече и на всички ни, да не е като сурова тиква вкуса. Сега вече трябва да сложа една чайна чаша захар. И 200 грама
Счукани орехи. Съответно, трябва да се добави и канела. Ние обичаме много канела, заради това ще сложа повече, отколкото по принцип е в рецептата. В рецептата е една кафяна лъжичка, но аз просто така ще наръся обилно. Защото е приятен аромата на канелата. То това може да се изяде и така. Дето има една дума. И от тук нататъка вече остава да направя корите и да завивам тиквеника. Но аз междувременно набързо подготвих лютеницата, така че аз ще я сложа тя да си вари. Да се вари тук заедно с подправките и с олиото. Тъй като времето е оскъдно, аз не я направих този път цялата едросмляна. Една част я нарязах и скълцах, тъй като блендера ми смила много ситно. Другата част я смлях. И това, което добавих, е една бутилка от доматеното пюре, което ви знаете, че аз го ползвам. И остава да сложа олио. Това вече малко така е на око, но предния път аз забелязах, че някъде може би половин чайна чаша олио. Сега ще добавя половин чайна чаша олио, а пък след това ще видя вече, ако има нужда още, ще добавя още, тъй като е добре лютиницата малко и да е мазничка. Ще добавя така олиото и ще я оставя тя да си се вари, леко задушава, позапършва и въобще там както ще бъде с всичките съставки. Олиото трябва да си го поеме, но това ще стане в процеса на задушаването. Сега ще трябва да изложа сол. Също тук съм смляла кимион. Аз излагам и чесън. Много добре се свързват тези аромати, чесъна и кимиона. И вече пускам да започне топлинната обработка. А пък аз през това време ще се занимавам с тиквеника. Чесънче и сол остава да сложа. Виждате какво става с лютеницата. Предния път тя беше доста едро скълцана и нямаше такива неща да пръска. А сега просто издевателства. Тя толкова пръска. Много трудно, но аз си спомням, че едно време ние, когато я варяхме в Ботево на нашата зеленчукова градина, по същия начин беше голямо пръскане и трябваше да се бърка с една дълга бъркалка постоянно. Но тъй като сега аз не мога да я бъркам постоянно, аз имам и други неща, които правя в момента едновременно. Междувременно сложих една содена питка, същата каквато Краси направи за бъдни вечер. Но просто за нас вместо хляб, защото хляба ще ми отнеме повече време да го правя, а содената питка става без толкова пъти преместване и втасване. И сега съм я оставила да си почине 20 минути и ще я слагам да се пече. Не, я включих в влога просто да я показвам как я правя, защото ви вече знаете, по същия начин я направих, както Краси направи коледната питка. Но малко по-голямо количество направих, за да може да стигне за всички ни. С лютиницата ще върви добре. И сега се чудя какво да правя, дали да започна да разточвам корите и да правя тиквеника, или като се изпече питката да тръгна, защото много напред на времето. Виждате, че за лютеницата не мога да я отнема от времето си, да я бъркам постоянно и тя си хвърчи и пръска голяма пръскалница. Във всички случаи трябва още да се вари, защото знам, че като се бърка така, трябва да се забелязва дъното на тенджерата, като бъркаш. Тогава е вече достатъчно сгъстена и не знам дали ще успее до такава степен да я сгъстя този път. Предния път така се получи, но когато е толкова ситно смляна, започва да пръска. Има си неудобства. Тестото вече е много хубаво отпочинало, даже повече отколкото трябва му дадох време. И сега трябва да го разделя на топчета, от които ще правя самите листи за тиквеника.
На мен не ми трябват големи листи, защото тавата ми не е голяма. Ето, раздели го на доста парченца. И сега всяко едно от тях ще разточа. Трябва да са закрити, защото иначе те ще изсъхнат, докато работя с едно. Затова ще ги сложа в тази купа. Малко ще я поръся с брашно. И вътре ще ги оставя да сидят. Докато аз разточвам едно от тях. Ще разточа кори и си мисля, че може би ще ги оставя увити в хартия за печене, да могат да са отделени една от друга. И като се изпече питката, ще отида до Ели, а пък за тиквеника, като се прибера, тогава ще го навия, изпека и вече утре ще бъде дена, в който Краси, отивайки към Ели сутринта, ще занесе и тиквеник. Тук ги закривам и започва процедурата на разточването. Не знам дали да ви правя свидетели на тази процедура, защото не знам колко аз съм въобще майстор на точенето. Правя го много рядко. Когато съм го правила, се е получавало по моя си начин. Във всички случаи това не е начина за разточване на листи за баница, за тиквеник и за каквото ще да е. Но с моята точилка аз по този си начин ги правя. И сега аз бавничко ще разточа този лист и ще ви го покажа, когато вече е готов. Това е първия лист. Малко е с неправилна форма. Обаче е лист. Опа, аз го изпуснах. Ето вижте. Може би няма да стане по-тънък от това. Ще му сложа брашно, за да мога да ги разточа листата и да ги оставя. И му слагам един лист. Така, аз и преди правих така. Разточвах си предварително листите и правих баницата, когато се прибирах. Защото не винаги има време за всичко и да се направи баницата, да се разточи и да се навие. Не винаги има време за всички дейности. Заради това така. След малко трябва да метна питката да се изпече. Като се изпече, аз ще тръгна. А разточените листи ще ме чакат да направя тиквеника, като се прибера. Ето тук на една страна ще ги слагам. Сега преминавам към втория лист. И така, докато разточа всичките, и накрая ще ви покажа как ще изглежда свитъка от листи и буркана с лютеница и изпечената питка. Разточих всичките кори и сега ще ви покажа как изглежда целият този свитък с кори. Разделила съм ги с хартия за печене и сега ще ги сложа в нашия кабинет, където Краси учи и аз също се занимавам, защото рискувам, че като ме няма, може Рупи да се качи на масата и да стане котешки лапички с кори за тиквеник. Ще ги занеса там и след малко ще ви покажа как изглежда питката, как изглежда лютеницата вече, когато е готова. Лютеницата изглезе два буркана. Единият е много голям. Мисля, че е повече от килограм. Този е някъде около 800 грама, предполагам. И освен това, в това гювече също има лютеница. Питката е готова. Малко си обикаляше нивата. Нямам представа как е вътре. Ето ще ви я покажа отблизо. Просто я направих обикновена питка. Ще я разчупя тук, защото аз нямам търпение да видя дали ще се изложа като я ме занеса, дали ще става за ядене. Нека да я видим как е вътре и аз мъничко ще я пробвам, даже с лютеницата. Ето така от този край. Ами май се е получила, какво ще кажете. Ето, отблизо. Дига още пара, мисля, че е станала. Мисля, че ще става за ядене и е сполучлива. Аз с това крайче, което си отчупих, ще си убера тенджерата от лютеницата. Разхождам миро и ще тръгна. А пък тиквеника, като се върна, тогава ще го правя. Ще взема големия буркан с лютеница, питката. А за тиквеника ще почакат. Ели утре ще го хапне, а пък сигурно Краси днеска, като го изпека, ще го пробваме. Няма как.
още е горещичка, но е хубава. Хубава сладка напитка се е получила. Аз се приготвям и ще тръгвам. Вече ще се включа, като се прибереме от Ели и като трябва да продължа с тиквеника. Върнах се от Ели и веднага се захванах да сложи тиквеника да се пече. Вече навих 4 парчета, защото нямам много време. Реших накрая да ви покажа как точно го правя. Ето вижте, трябва да, тъй като още когато правих плънката, ако се спомните, сложих половин чаша олио. Другата половина от чашата трябва да се намаже на листа, преди да се навие той заедно с плънката. Така че аз сега ето така намазвам всеки лист добре с олио. Отделно самата плънка, тя съдържа в себе си мазнина, но все пак трябва да се омазни и листа. Самата плънка си я разделих. Тя тук лекичко е загоряла на дъното, докато съм я правила. Разделих я на 8 части, защото имам 8 листа. Оказа се, че съвсем не е толкова много, колкото си мислех, че ще бъде. Даже би могло да бъде повече за 8 листи, които аз съм приготвила. Но не съм убедена дали ще мога всичките да ги събера в тавата. Може би да влязат по-малко от 8 листа, а пък тези, които останат, мога да ги направя на някаква маничка баничка, примерно. И май, тук са сложени 4, имам чувство, че ще станат 6, най-много 7. Може би един лист или два ще ми останат. Ето така, размазваме хубаво, доколкото се може. Би било по-добре да бъде още по-обилно намазан листа с тиква, но това разполагам в момента и започва се да се навива. Навивам го с помощта на хартията, на която оставих листата. Те просто, ето така, като се надигне хартията, тя започва да навива самото руло. И накрая просто го примествам в тавата. Ето още едно рулце на вито. И мисля, че не повече от 2 парчета още ще влязат такива. Разбира се, е най-добре човек да си ги направи и след това направо да я навие, да са съвсем пресни. А моите са нещо средно между кориза баница, които човек може да си купи в магазина, защото не са толкова изсъхнали като тях, но не са и съвсем свежи, както току-що, когато са разточени. До някаква степен това е добре, защото е хубаво малко да поизпръхнат корите, да не са толкова меки. Но пък на някои места малко са залепнали моите. И това също ще го завия по същия начин. Така като започна от единия край и вече след това хартията си тръгва сама. И го завива до края. И тук вече с помощта на хартията го принасям и хоп. Ето така. След това отгоре ще я намажа с олио малко и я слагам да се пече. И вече ще ви я покажа, когато е изпечена. Тоест, като е изпечен, защото той си е тиквеник. Аз нещо май се замислих за баница повече. Оказа се, че събрах и осмият лист. Малко го поотрязах, ето вижте, сложих го долу в кръчетата на останалите. Намазах отгоре също парчетата с олио и сега вече слагам тавичката в фурничката да се пече. Тиквеника се изпече. Трябва да го пробваме да видим вътре как е. Сега е добре да се поръси с пудра захар, но същевременно трябва и малко да се покрие, за да умекне с една хартия. А след малко, просто за да добие хубав вид, ще го поръся лекичко с пудра захар, за да видите как изцяло ще изглежда в завършен вид тиквеника. Ето това е тиквеника в завършен вид. Остава само да го пробваме, за да видим дали е и вкусен, освен че изглежда прилично и добре, мисля. Ще пробваме едно от парчетата с Краси.
късничко е, но просто за идеята и защото е интересно да видим дали наистина е станало добре. Ето как изглежда отвътре. И сега ще го пробвам. Много е вкусен. Видя ми се сладка плънката, но в комбинация с корите е точно. Даже ако се поръси с пудра захар, ще стане още по-добре. Но трябва да пренощува. Той ще стане по-мекичък, тъй като тиквата ще пусне от влагата си, ще увлажни корите. И смятам, че утре ще бъде още по-вкъсен от това. Но и сега е много вкусен. Орехите много се усещат. Много е хубав. Това ще бъде края на моя влог. Надявам се да съм била полезна с рецептата, като идея за тиквеник, и то с ръчно точени кори. До скоро, приятели, до следващ влог!